какво става, хора? Днеска с Ванко ще играем в Ишит. Това е първото ми видео. Ванко, ти какво би казал за тази игра? Много хубаво, как се забързо на джета ми преди да изчезнам. Какво? Качвай се на джета! Какъв джет, бе? Има джет във водата, който се чака с червене. Брат, той след 20 секунди ще изчезне. Нямам да това, да чакам. Сега мързна малко е така. Оп. Добре, да си връщам. Виждам те. Добре, запивам се. Той ще полезне. Ванко, нямам въздух! Стига да към океана. Брат, удавих се в океана. Ванко, на кой остров ще ходим? Седни. Готово. Айде, тръгваме. Седни. В джунгла отиваме. В джунгла? Да. Аз какви въдици имам, чек? Виж. Никва. Аз имам първата въдица още. Колко ще рада втората? Не знам буквално. Ванко, ти какви неща би казал за тази игра? Кефилита? Хубаво е, но има едно нещо. Отивай да ванеш риба, за да вземеш втората въдица. Хора, ако не разбрахте, Ванко иска да каже, че ако отидете на друг остров и хващате риба, после трябва да се връщате на първия, за да я продадете. И после трябваше, като я продадете, после трябва да се връщате на първия, за да... за да си вземете нова въдица. То може да продава и на островите. Ванко, изчакай, че ми звъни телефона. Един приятел не спира да звъни, изчакай. Хора, тук съм. Ванко, тук ли си? Да, кой друг играе? Никой, двамата сме. Добре. Марти, чакай. Отиди да скупиш втората въдица. Ванко, кажи на хората какво е това. Риба. Марти, чакай, гите, отиди да ги продадеш. Добре, гифни ми. Приеми яде. Не ми излиза. Да? Чакай. Чакай, спри на нас. Yes. Стана ли? Не. Чакай. Чакай, че дам на патища. Чакам. Чакай да види само има нещо патища. Хора, това е един наш приятел. Не позволява. Сори. Нищо, чай, сега ще ги продам. Хора, аз не съм най-добрия на тази игра. Но сега... може си го... Чакай. 750. Аз прескачам една въдица. Коя си вече? Третата. Стартер Рорд. С коя си сега? Чакай да видя. Карбон Роуд. Добре, ай. Колко му струва следващата? Не видях, изчакай само, че ловя. Само ти кажа, че продай да знаеш колко пари имам. Колко? 80 000. Ванко, как ги спечели? Ловене на риба. Знаеш ли колко ми струва следващата въдица? Колко? Мога да ти кажа, че това, което имам, са малко. Тази въдица до колко килограма фаща? Чакай да проверя. До 30 кг ти фащаш. До 20. Трябва малко да половя, хора, изчакайте. Хора, тук съм. Колко ти е най-тежката риба? 1 килограм. 400. Как бе? Хора, тук сме. Сега е време да си продам рибите. Ванко? Защо не мога да си продам рибите?
Мога. Имам 1020к. Добре, ако можеш да купи нещо и идвай. Ей, сега трябва да половя още малко. Какво викаш? Има някаква дето е с много добра... Мартин, Да. намерих про. Какво намери? Про. Как про? Някакъв много добър. Играва е с години играта все едно. Тя е създадена на 2024. А той прави го знаеш кой е левел, бе. Аз съм левел 7. Той е левел 745. Ти кой левел си, бе? 68. Ами хора, има доста голямо про на тая игра. Играл. Брат, кефи ли та играта? Да, и някой до мене да са на някой 21 левел. А брат, ти би ли си започнал с YouTube канал? О, не. Маки 280 кг риба ми даде. Верно! Да. Хора, Ванко е късметлия. Не съм късметлия, че не дава пари просто огромно. Така ли? Да. Б- Ама не дава пари. Братле, аз ще си купя такова нова примамка. Разгеле... Брат, добре, трябва ми 1050 за въдица, аз имам 1048. Хора, ще трябва да спите. Изчакайте малко. Аз тук имаме 300 кг риба почти, така че... Верно! Ето и заради 300 пари, да, не е много. Ами, брат, хора, Ванко е някакъв богаташ. Само да ти кажа едно нещо, знаеш ли какво е то? Какво? Ти момента трябва да цекна 100 пъти, пак не мога да взема тъпата риба. 98 пъти съм цъкнал. Мати пада ми са риба, която е едно на 3000. Как бе? Едно на 3000 е тази риба. Аз тия не ги разбирам, честно казано. Едно на 3000, т.е. е много ряд. Т.е. е епик риба. Епик. Най-слабата е 1 на 2. 1 на 2. Или, да, майче е тя. Ванко, е сега да дойдеш да ме забереш. Добре, чакай. О, 2 килограмова риба. И до козала на 3 кг. Майче е толкова малки риби пащаш. Да, знам, брат, даже на мен са ми безполезни. Не пащаш хубава риба. Взем си друга въдица. На мен ми даде змия, която е 1 кило. А те обикновено змиите са много по-малко от 1 кило. 1 кило. Тя буквално змия, една килограмова змия. Брат, откъде си взем? Стига 50 пъти за тъпа риба. Това на 4 кила, 1 на 50. Ега ти рибата. Братле, Ванко, тук как да си взема ново такова? Кое? За въдицата, бе, как се каже? Това. Лука. Да. Има магазин. Как се казва магазина, че не мога го намеря? Кое е съседния магазин? Нали знаеш къде е хамбара там, де за бъдиците? Да. Последния магазин, който е най-близко до него. Зеления? Не го знам. Брат, аз не мога да си купя. Що? Не ми позволя. Цъкни правилно, де да знам. Разгеле! Мати, тази риба, която ще вана си е олби. Опиле. Тази риба ще цъкна поне 72 пъти цъкнах. Охо, чакайте малко, за в половина. Някога. Legendary риба? Да. Не знам, не. Аз съм ваша от 2. Ванко, ще дойдеш ли ама забереш, че този остров само букуци? Гледай тази риба. Как трябва да цъкам 10 пъти, бе? Цъкнал съм 80 пъти почти. За 4 кг риба, което да кожа. А брат, какво ще... Има по-добре идея, колко да пътувам тук. Има и по-лесен начин. Какъв бе? Ей, сега ще видиш. Къде е? Ами, окей. Къде си? До теб съм. Брат, ловя.
Играта ми крашна. Хора, искам да видите Ванко. Движа се. На възможно най-бърз начин. Брат, Тя не търмина ли? добре, само че едно нещо много ма дразни, брат. Пропуснах една въдица и сега ми иска да я купя. Искам да я купя, защото много ма дразни това. Аз нямам парите да я купя, шех. На мен ми е 215 хиляди, върх спор някаква. От тук ще си купя такова примамка за $100. А за 100 няма ли, не беше ли за 1000? Ами за 100. Значи отивам да си купя плувката за 80 хиляди. Брат, къде изпълни лодка? Ето съм много. Хора, чакайте, ма. Не мога да ти... Ще ти личите двиня хора. Сега Ванко спамвай лодка. Значи в момента ти колко пари имаш? 159. Мислих си, че имаш повече пари от мен, но нямаш. Буквално. Ванко, сега какво стана? Нищо по. Брата, сега как се движеше, кажи. По? Брата, сега как се движеше? Ти не мога да движиш, аз мога. Да, брат. Не бе, искам да кажа и сега как бавно се движеше. Да, малко слагове. Да, хора, аз бях спрял на пауза. Движех се двойно по-бавно от тебе. Към джунглата. Хора. За много хора. Хора, такова. Пристигнахме на друг остров. Ще половим Къде си? и най-долу. В центъра. Ами, не знам къде е. Върни се на джета. Не мога, ловя. Къде си ловиш? Къде отиде? За една секунда да се манах от погледа. Вземана от погледа ми вече не знам къде се намираш. На къде се тръгна? Ето. Ти си буквално пред центъра. Гледаш центъра. Това е центъра. Да. Брат, аз фащам само бокуци. Ела, ами да, нямаш на по-бързите. Идвай. Не мога. Как лазиш по дъното, Марти? Ловя. Лазиш по дъното. Хора. Ела при мен. Марти, аре движа. На мен ми първо съм много бавен и пак съм по-бързо от тебе. Изчакай малко. А ти ако не скориш по този начин, нали къде си, че лазиш по дъното, ще стигнахме, тук сме. Тук ми даде 400 кг риба, която ми даде 400 пари. Много е. Тоест, повече. Сега нека да ловим. Айде. Малко се Може да бъде бъгвам. някаква с 400 кг. Толкова сега е много фишинг. Amazing да хвана веднъж и е много фишинг. Грейт фана. Ай как изи. О, мага, брат, аз фанах 3 кг, не 400 кг. Аз току-що хванах 3 кг и 200. Верно. Да, не знам как. Но тъпа. Айде, цъкай по-бързо. И хора, фанахме 10 кг риба, раз геле. Аз хванах 5. Верно. Ще наделвам окей по някакъв начин, наделвам окей и не мога да тъпа повече от окей. Какво целваш? Айде, цъкай повече пъти. Какво целваш? Много пъти се нацъкам. И ми даде 100 грамова риба. Верно. Даде ми 100 грама риба.
Бре, рибата е много хубава явно. Ами хора, това беше днешното видео. Аз бях пушката 800... Аз бях пушката 5. Надявам се да ви е харесало видеото и чао!